Сашо Рангелов, Нова телевизия. Заповядай, Сашо. Вчера имах среща с господин Димитър Борисов. Коментирали сме тези теми и не случайно казах, че едната от точките, по които нямаме разминаване, е, че Титан няма да бъде мажоритарен акционер. Не искам в момента да коментирам конкретни цифри и проценти. Разговорите продължават, ще продължат и днес и в най-близките дни ще имаме решение. Разбира се, задал съм въпроса за средствата, които са давани от Титан на ЦСКА и са преоформени като кредит от техни структури към ЦСКА. Ще ви помоля да не ги коментирам в момента като цифри. А всичко това ще бъде изяснено и уточнено, когато в ЦСКА влезе due diligence, когато се прегледат документите. Но ние декларирахме, че не искаме ЦСКА да е тежко задлъжняло дружество, което да го води към, не дай Боже, към фалит. Разбира се, нормално е всеки клуб да има някакви текущи задължения, както и текущи вземания, както при всяка нормална фирма, въпреки че казахме, че ЦСКА не е фирма, а е религия. Но така или иначе ЦСКА е регистриран по търговския закон и работи по данъчните закони на държавата. Това са неща, които новото ръководство започва поетапно да изчиства. Не случайно казахме, че тези пари ще влезат вътре в клуба като оборотни средства. Не като пари за закупуване на акции. Да. Заповядайте. Сашо Диков. Господин Диков, Канал 3. Господин Димитров, слагайки новото начало или по новия начин на управление на клуба, ми се струва, че първото условие е пълна прозрачност и искреност към всички, към феновете най-вече. В този смисъл, ако обичате, дайте максимално изчерпателната информация по няколко въпроса. Първо, защо се получи това разминаване? Да казвате миналата седмица, че Титан ще подарят, така да се каже, акциите или ще ги дадат без финансов иск. Сега изведнъж се оказа, че в тяхната декларация те искат цена, че акциите имали цена и някакви пари ще искат. Второ, защо се получи разминаването между така декларираната от ваша страна и сега, и миналата седмица това, че Стоичков ще бъде президента, той публично, поне до този момент, да казва, че няма разговори с него. Трето, кои са членовете на инициативния комитет, колко са и кои са, ако нямат нищо против да бъдат обявени. И накрая, ако мисля, че е задължително да кажете с реалната ситуация с финансовото състояние на ЦСКА в момента. Защото наистина станаха и са толкова ужасяващи, нестихващите скандали с кой или не с неплатени сметки, което не прави чест наистина. Не на ЦСКА, на не знам какъв, да не обиде някой друг отбор от по-малък мащаб. Мерси. Така, господин Димитров. относно това, което казахте за разминаването. Да, вече един път го казах при първата среща, че Титан няма претенции за цена на акциите, която ще прехвърля. И за радост среща с господин Борисов не беше на четири очи, присъстваше и трети човек,
ще ви помоля да не ме питате за името. Декларацията... Защото се казва Бойко Борисов. Не, нали се разбрахме, че няма да се питаме за това. Просто ви моля, не... Това, което вчера ми каза господин Борисов, Димитър Борисов, е, че има медийни интерпретации на това, което са заявили. Сега, дали тази декларация излезла точно? Господин Александров ще каже за медийните интерпретации. Не искам да го коментирам. Аз ви казвам до какво сме стигнали при вчерашния разговор. До това, че ЦСКА трябва да бъде чисто от вътрешни задължения, че за тия акции няма да се дават пари, за сметка на това пък тези пари ще постъпват в ЦСКА, за да може ЦСКА работи с тях. И че Титан няма да бъде мажоритарен акционер. Това са нещата, около които и вчера сме стъпили и се надявам да остана така, как сме го говорили. Не случайно ги казвам публично. Считам, че там няма да имаме разминаване. Относно Христо Стоичков. Христо Стоичков заяви пред нас, че няма да влезе в клуб, в който има най-малкото проблеми и неяснота с управлението и с финансите. И както виждате, след като вече нещата започнаха да се изясняват, точно във вашето предаване, във вашата телевизия, той каза, че при изяснена ситуация ЦСКА там му е сърцето, там му е религията и Христо Стоичков ще дойде в ЦСКА. По въпроса за членовете на инициативния комитет. Една част са тук, другата част са бизнесмените, които предпочетоха да не присъстват днес. Третата част са огромен брой фен-клубове от почти всички градове на България, включително нашите приятели земеделските производители, които са тук и които също са представители на фен-клубовете. Така че инициативният комитет е доста сериозна обществена група и то хора, които наистина искат ЦСКА да тръгне напред. Относно финансовото състояние, мисля, че вече го коментирахме. Не мога да коментирам нещо, което не съм го видял на документи. Ние, разбира се, че сме го коментирали, аз казах, че сме го коментирали. Но когато не видя цифри, подкрепени с документи, това означава в момента да приказва несъстоятелни неща. Когато вътре се влезе в ЦСКА, тогава цифрите не е проблем да ги получите. И това не би трябвало да е тайна какви са цифрите в ЦСКА. Нали, изключая някои вътрешни неща, клубни, които наистина не трябва да са съвсем публични. Но ЦСКА е марката, в която просто няма как да скриеш нещо. И утре, в утрешния ден, това ще бъде едно от изискванията на този инициативен комитет към това управление. Абсолютно прозрачни финанси. Без никакво заобикаляне на данъчното законодателство. Без заплати на футболисти, които да получават по друг начин, да си добавят заплатата. Без комисионни за менеджери, които може би отиват не по предназначение. Това ще бъде нещо, на което изключително много ще държим и ние, инициативния комитет, независимо, че не участваме в управлението, също ще бъдем коректив, както казва господин Ангелов, ние сме коректива като публика, ние сме коректива в прозрачното управление
и в финансите. Газпром е изключително голяма фирма. До каква степен намесата на името Газпром не е за да може червената общност да чуе това, което иска? Вижте, аз не мога да говоря от името на Газпром, разбира се, но премиера заяви публично, че е разговарял с шефа на Газпром и той е поел ангажимент при подписването на проекта Южен поток Газпром да спонсорира ЦСКА. Значи, да ви кажа днес от името на Газпром, че се случи, кога ще се случи, е несериозно. Но премиера го заяви публично. Разбира се, Газпром е добре дошъл и не случайно ние казваме, средствата са осигурени, да може ЦСКА да функционира нормално и без Газпром. А дойде ли Газпром, няма спор, че ЦСКА отива в различна орбита. Мики Александров, Дарик Радио. Господин Димитров, един много важен въпрос. Не се ли притеснявате от създаването на един вакуум, който може да е много по-добър за ЦСКА? Има предвид в момента, все още ръководството може да каже, вие се оправите. Вие бихте ли се ангажирали с някакъв конкретен срок, в който всичко това ще заработи като един истински работещ организъм, защото наистина този вакуум в крайна сметка може да бъде притеснителен за самия отбор. Значи имаме уверенията на господата от Титан, че те ще в този период ще продължат. Още повече има някакви заплати за изплащане, декларираха, че се плащат в момента, че ги изплатят. Отбора продължава да функционира. Разбира се, не е сериозно да кажем, че целият този процес ще приключи за една или за 2 седмици. Надявам се да стане за месец. Но през това време ЦСКА ще функционира. Тоест никой няма, поне това декларираха, че няма да дигнат ръцете и да кажат оправите се. А през това време, при положение, че имаме договорка, през това време и ние започваме да помагаме с каквото може. Господин Димитров, да разбираме ли, че от днес комитета ръководи ЦСКА? Не, от днес комитета не ръководи ЦСКА. ЦСКА ще бъде ръководен, вие го наричате комитет, няма значение как ще го формулираме. ЦСКА ще бъде ръководен от него след прехвърляне на акциите и след провеждане на общо събрание на акционерите. Господин Димитров, а какъв ще бъде вашия праг на търпимост, докато стане това? В смисъл, до кога ще чакате да стане това? Не, ние продължаваме интензивни разговори. Ние сме си дали срок в близките няколко дни, за да не казвам точния ден, да изчистим всичко това, за което се договаряме и да започнат по него да работят само юристи и икономисти.